Здравейте! Искам да ви представя на автомобилче, което ми пристигна преди няколко дни. Toyota RAV4 2014 година, 2.2 дизел, 4x4, 6 скорости, ръчни. Автомобилчето е в страхотно техническо, визуално състояние, запазен салон, напълно ревизиран. От към техническо състояние всички системи екстри по автомобилчето работят адекватно. Реална година, реален пробег, който е дошъл, се е уверил в това, което казвам и в състоянието на автомобилите. Та по-малко да говорим, повече показваме. Чистотно и гуми Nokian, M+S, все сезонни, 3 ключа, сервизна история на автомобилчето, доста добър набор от екстри, пакет на 4 стъкла, прибиране на огледалата, огледала, заключване на раздатката, багажник, кожения волан, круиз контрол, спорт на автомобила, AUX USB, подгрев на предно и задно стъкло, навигация, хроматично огледало. Ето ги и трите ключа. Пробега на автомобилчето е 268-371 хиляди км. Ето и рама, който желаем може да бъде проверен. Може да бъде видяно в град Павликени. Ценичката на автомобила е 10 500 евро. Продажба чрез фактура. Ключа за сваляемия теглич. Камера за заден ход. Работещия багажник. Единствената липса на автомобила е штората на багажника, за което ще се компенсираме в цената. Пълна комплектация, криключ, резервна гума. Доста добър набор от екстри за моделчето. Може да бъде видян в град Павликени. Телефон за връзка 0883 328 906, 10 500 евро. Заповядайте, тест драйв на автомобила на място, проверка с ваша диагностика или ваш доверен техник. Абсолютно никакви светещи индикации за грешка на таблото. Работещ климатроник, 3 ключа, лампичката, че не съм сложил колан, пълен резервуар нафта, сервизни документи на автомобилчето, съдействам за проверка на място. Ето таванчето, безупречно състояние, доста истински автомобил. Абсолютно всичко работи по него. Повтарям, цена 10 500 евро. Може да бъде видяна, пробвана в град Павликени. Телефон за връзка 0883 328 906. Заповядайте. Тест драйв, звънете, питайте. Насреща съм. Желая всичко най-хубаво на всички.